да си кажем силата на бранчевича. Лекота си минаваш. Даже сега ако включиме на такова, на блокажите още по-бавно, защото ще върви още по-бавно, разбираш? Даже ето като ще ги включим сега да мога да изкапа, да издрапаме нагоре. 2632 на морска. Това е песна. И вие път тук ли ще се забиеме, нека майка си позна. Дай да пробваме, брат, в смисъл. Не си рекли такова път, че. Да, защото ще излезе нагоре, трябва да намали път наш. Нашия път би трябва да е малко по-надолу. Да, тук ще се качим така. Че аз не виждам никакъв път, брат, тук. Добре, бе. Това е то, че е там. Трябва да подбираш маршрута, вил майката. Тук опасно е приел някой камък да такова, да удариш нещо, да кажем по-силно, да спукаш нещо. Че няма никакви проблем джип. То това е кефа тук да караш. Даже можеш тук да блокаж нямаше. Малко се отцепила водата, как се размества. Виж тук пак има път. Това е нашия път, разбираш ли? Тук ли сме ние? Да, нашия път е горе. Да. Тук си карат сигурно там сигурно за там къде са кравите. Сигурно, да. Карат такова. Трасе. Това ме кефи сега, знаеш? Да си така си минаваш. Тук под слънце, брат, не избаира, е бил майка. Ама това е добър, това също такова. Ще може чак почи покажа. Брат, красота е страшна. Страшно.